EDC не е просто джаджи. Това е комплект от внимателно подбрани инструменти, които правят ежедневието по-лесно, по-практично и понякога спасяват ситуацията точно когато най-малко очакваш. Например, Multitool Leatherman събира в себе си десетки полезни функции. Клещи, отверки, битове, резачки на кабели, отварачки и още купи инструменти, които винаги са под ръка. До него стои сгъваемият нож на Ганзо. Бюджетен, но изключително остър и надежден. Острието му е буквално като бръснач и винаги намира приложение. Следва малкото, но изненадващо мощно фенерче на Rovivon. Компактно, ярко и винаги готово, когато светлината ти потрябва. А до него компактната химикалка от същата марка. Малка, удобна и практична за всеки ден. Клещи от Knipex, рулетка, запалка, битове и още много дребни, но важни неща допълват EDS комплекта. И макар, че има още много какво да се каже за EDS света, най-хубавото е друго. Всяко нещо има цел, смисъл и реална употреба. EDC означава Everyday Carry. Ежедневен комплект от инструменти и аксесуари, които могат да ти помогнат във всякакви ситуации от ежедневието. В DIMS 9.2 можеш да откриеш интересни EDS предложения и практични подаръци за хора, които ценят функционалността и добрия дизайн.